добър вечер, драги зрители, добре дошли в BG Tech Cast-а. Тук сме цялата дружина, пълен състав. Да. Добър вечер. Добър вечер за всички. Иляна, изведнъж спря да се чуваш, Иляна. Допреди секунда се чуваш. Чувате ли, бе? А, сега се чуваш, да. Допреди секунда се чуваш. На всички българи. На всички българи. Добре, да, другите да умират ли сега? Значи, ако не си българин, не заслужаваш да ти име празник. Стига, бе. Добре! Честит празник на целия свят! За това, че нали ние сме се освободили. Да, добре! Трябва целия свят да празнува за това, че ние сме се освободили. Защото ако не бехме се освободили, сега не имаше да въобще да съществуват и те. Не знам, всичко е свързано. Такива велики неща, компютри, мумпютри, ало... Да, да, да. Виж какъв ни е... Айде да не обсъждаме приноса ни, нали, към... Приноса ни е голям. Да. Как се тази вечер, момче, всичко наред ли? Оф! Чувстваме се като третокласник преди изпит. Не, всичко е наред като цяло, шегувам се. Всичко е окей. Okay. Как се чувствате третокласник преди изпит? Защото в трети клас изпитите не са много зверски. Извинявай, искам да кажа четвъртокласник. Е, как сега те, нали, на четвърти клас правят бал, кандидатстване, не знам. Седми клас пак правят бал, ако не знаеш така е модерно сега, нали, пак кандидатстване, еди клас. Да. После един бал в 12-ти клас, после евентуално абсолвенски, ако завършат, евентуално е. Казвам. И такива, нали, истории. Между другото, освен на освобождението, да честитиме, че ние не сме се виждали сега тук е баба Марта. Тъй като не сме се виждали от края на февруари. Да, да, така е, така е. Да. Да. Така. Да сте смени, червени, позитивни. Айде, ще го замълчи, че ще да кажа една глупост, дето. Да бъдем колега. И много глупости казваш, които не се въздържаш, така че няма ти за първи път. Така, тази вечер отново сме тук, за да си поговорим за някакви интересни хардуерни нещица. Тази вечер си говорим за асемблирани компютри срещу готови конфигурации, срещу маркови и така нататък. Срещу втора употреба. Срещу втора употреба, срещу първа ръка, срещу трета версия и така нататък. Всичко, което може да сравниме, да видим аджиба, кое е най-добре, по-добре и най-зле. Тук аз днеска няма да съм много активен, защото аз от маркови и от готови не разбирам. И от асемблирани не разбирам, така че вие ще говорите, затова ви давам думата на вас. Аз само ще питам, когато нещо не ми е ясно. Кой ще започне и за какво точно ще започваме сега? Как ще започваме? Хайде нашия зубър, Илян. Как може да ми кажеш зубър? Ти си един зубър. Нашата читанка. Читанка, добре, извинявай си, зубър читанка си. Ще ви дам аз на вас една читанка, ще ми паднете и... Така. Днеска всъщност това, за което ще си говорим е, ако... сега представяме си, че Яфо е един такъв обикновен end user, нали, такъв, най-sample user, който иска сега си купи. Аз въобще не съм sample и обикновен, но нали... Казвам, представете си, представете си. Да, проявете въображение, да. Да, нали, и сега, примерно, Яфо иска си вземе машина. И пише в Google компютър и излизат 5 милиона сайта. Кое е по-добре, да си купи предварително готова, сгубена конфигурация, той сам да си изгуби конфигурация или може би да си вземе маркова машина, примерно има маркова машини на Dell, има на HP, има на Acer, има на най-различни компании. Кое, нали, така, нашата роля в момента ще бъде да обсъдим всичките възможни варианти, какви са плюсовете и минусите на всеки един от тези варианти, в случая 3. И ще говорим всъщност кое според нас лично е по-добре. Дали да си купите всички компоненти, ако прибегнете към асемблиране от един търговец, дали да използвате едно от тук, едно от там, едно от там и едно от еди къде си. Дали, общо взето върху това ще се базира предаването. Да, значи, чисто хипотетично. Да, аз да си кажа това, което знам от винаги, от как имам съзнателен живот и въобще досег до компютър, знам, че винаги готовите конфигурации, т.е. ако си купите, нали, сгубена конфигурация, излиза по-скъпо, защото, нали, си слагат за сгубяване повечето места, а пък марковите въобще там не ги говорим. Те са най-скъпи, пък най-не толкова добре от към хардвер. Това го знам от едно време, винаги така съм, нали, не знам дали това е самитови легенди, но винаги съм чувал и хора, и запознати, и незапознати. Взимаш си, ако може да си сгубиш, изгубяваш, ако не, някой, който може да ти сгуби, нали, ама да не ти вземе сумати пари, ти изгубява. Една баба пари, да? Да. Жове, до някъде е така и до някъде не е така. Всяко нещо си има и плюсове, и минуси. Точно. Ето сега ще кажем плюсовете. Може би да почнем да казвам... Да...
Айде да ги, примерно подред, примерно да, да говорим първо за асамблираните, нали, готови конфигурации, да кажем плюсовете и минусите. После за които си ги сглабят, нали, сам си ги правиш и примерно после, нали, т.е. не асамблираните са тия, които си ги правиш, готовите конфигурации и за марковите. Примерно за всяка една от трите, да кажем, плюсове и минуси, кое за какво е по-добро и защо е по-добро. Значи аз ви предлагам да започнем с марковите. Даже по повод на марковите конфигурации в нашия YouTube канал първо ще направим, пуснем една команда YouTube, нали, за да излезе самия YouTube канал. А сега ще дам и линк съответно към самата конфигурация. Може да, ако някой не е гледал или пък може да има такива, които са е гледали, ето това е. Това е една маркова конфигурация на Acer, да, която е много готин пример за това, което аз ще кажа. Обикновено марковите конфигурации, най-голямото им предимство, започвам с предимствата, поне според моя гледна точка, е, че те винаги, разбира се има изключения, но 99% от случаите, те са помислени и са проектирани конкретно за този хардуер, за това шаси, за тази видеокарта. Това означава, че въздушният поток е максимално добре оптимизиран за нещата, които са вътре в тази конкретна конфигурация. Никога или поне много трудно можеш, ако тръгнеш да асемблираш сам, примерно избираш си собствена, ако си избираш, примерно да речем, собствена кутия, смисъл, избираш си ти кутия, избираш си ти видеокарта, избираш си ти процесор, избираш си ти RAM и така нататък. Колкото и да си добър и да се постараш да подбереш същите компоненти, каквито са в тази марко машина, почти никога, винаги има изключения, разбира се, няма да успееш да постигнеш така оптимизирания въздушен поток, така оптимизиран. Защото конкретното шаси е проектирано за дадената бройка, за точно този модел. Да речем, в много случаи дъното е проектирано точно да пасне тук. То е произведено, примерно, било то за Dell, било то за Acer, било то за Hewlett Packard или все едно коя друга компания. Така че да отговаря конкретно тук. Това за мен е безспорно е, може би, най-големия плюс на марковите конфигурации. Друг много голям плюс, според мен, е гаранцията. Там имаш гаранция, конкретно и ясно, примерно да речем, купил си компютъра ти, примерно да речем, на Dell. Много често, давам не случайно Dell за пример, много често Dell имат така наречената Next Business Day NBD гаранция. Имате такава гаранция, оставате си вашия компютър, в рамките на един ден той бива сервизиран или ако не успее да го сервизират, си получавате същата машина, друга оборотна или временна, която да използвате, докато тази бъде сервизирана. Идеята е, че Next Business Day, че в рамките на работен ден те ще намерят решение, което да... Да устои вас, да. Аз помежду другото, нали, като изключим сега тук последно време, от кога има готови маркови конфигурации, примерно геймърски и по-такива читави? Защото аз съм на мнението, че само за офиси са. Примерно, нали, едно време като влезеш в офис, всичко е ледове или HP или каквото е да било и не съм виждал такива готови конфигурации читави. Впечатлението в масовия потребител, защото гейминг конфигурациите са едни малко по-други бюджети. Като са по-скъпи, естествено, те са доста по-рискова стока за вносителите и се внасят в доста по-малко количество, защото си търгуват доста по-рядко. Така че геймърски конфигурации има много отдавна. Защото аз не съм виждал, признавам си, по българските... Значи, откакто има Alienware серията... Alienware бяха първите, които така се появиха като готови геймърски конфигурации, които аз съм видял на пазара. Ами, значи, те в началото и другите, но не беха обособени така, както в момента Acer да си имат Predator, Asus да си имат там лаптопите. Ми да, те преди това бяха Lamborghini, Acer имаха едни Ferrari-та и така нататък. Всеки си имаше нещо, така да се каже. Да, да, това се вече всяка една марка има геймърски. Lenovo си имат Legion и така. Въпросът е, че някакси от последните години тия готовите маркови конфигурации се появяват по... Има ги от доста по-отдавна ги има готовите конфигурации, но винаги са били в един ценови клас, който е малко по-различен. Значи даже един от дилърите, с който работа, беше гледал нашето предаване там, когато предлагахме на бабълчето и на DeadSet конфигурации. И го питаш, защо не предложиш маркова конфигурация. И аз лесно ще я предложа марковата конфигурация, обаче тя е... То има ли такава маркова конфигурация, която те търсят с тия параметри, готова сгубена? Има разлога, да е. Една единствена, която е 7000.
А това, което събрах от една, бяха около 5 и нещо. Да. Което си е значително. Сега, сега, ви сега, пак да кажа, всяко нещо си има плюсове и минуси. Дел са една от... аз съм малко пристрастен към Дел и точно от тази причина съм пристрастен, защото техната гаранция работи. Дел са, може би, единствената фирма, която са успели да постигнат начина на работа на тяхното гаранционно обслужване. Другото, което е, че при Дел имаш опция за екстендване на гаранцията, в смисъл дори и да си в края на гаранционния период, можеш да доплатиш и да имаш още една-две години гаранция върху нещата, които си купил. И има... Извинявам се. Не един и два случая от моята практика, когато нещо, което е в гаранция, но вече е на около 5 години и се появява някакъв проблем с него и съвсем ясно е, че то хардуер вече не се произвежда и не е наличен, тогава съм бил свидетел на няколко случая, когато директно старата машина се кредитира, а се дава изцяло нова машина с съвсем актуален хардуер. Но това мога да го кажа само за Дел. Значи имаше други фирми, които се опитваха с гаранция, там, примерно, Toshiba имаха No Matter What, дали ще го открадна, дали ще го залее детето или ще го измие под чешмата, лаптопа и така нататък. Те пак ти даваха опция да бъде заменен. Мисля, че и Lenovo, ако не се лъжа и Asus имаха... Е, Lenovo! Е, добре, де-факто плюса на готовите, нали, като изключиме гаранцията, която е, нали, да, смисъл, и то при някои. Другото е, че е оптимизирано перфектно за този хардуер. Смисъл, обаче е много по-скъп. Ами, това не е малко. Това е все едно да коментираме PlayStation versus PC. Значи, PlayStation го взимаш, слагаш диска, пускаш и почваш да цъкаш. Така е при марковата конфигурация. Взимаш, слагаш, не ти се налага да правиш никакви настройки. Друг, може би за някои хора минус е, че марковите конфигурации са доста по-урязани от към настройки BIOS. И там вече такива ентусиастски действия като клок са малко невъзможни. Но те нарочно са ограничени, защото все пак хората дават гаранция на това, което ти дават във варианта, в който ти го дават, а не ти да се опиташ да правиш някакви невъзможни неща с него. Е, да бе, ама и ограничаване има, не знам. На мене готовите винаги са ми изглеждали като... Смисъл, както каза, ако си незапознат или нещо такова, не ти се занимава, просто искаш да купиш и да сложиш и да тръгне. Може значи, би, но... сега, има го винаги и момента на газарията, на тежестта, ако парите не са ти проблем, да изтипосиш един огромен Alienware на бюрото, малко по-впечатлява се, да, вау ефекта, така, както да сложиш един стига, бе, Apple. Тия новите кутии, дето можеш да си ги направиш, да си ги кустомизираш, да си сложиш и така, има кутии, които изглеждат много по-добре от кутиите на Alienware или на Acer или на каквото е да било. Ами така, човек, не е точно така. Искам да ти кажа, че марковите конфигурации имат много изчанчени кутии и много са впечатляващи. Аз съм виждал много изчанчени кутии, които не са на маркови, така че... Да. Като оная Infinity и стъклото тук отпред, дето беше и някакви подобни смисъл, която изгледа супер яка. При нас много се кеф. Е, впечатливото е това Infinity стъклото. Иначе доста отдавна има такива Infinity фронт панел кутийки и не толкова скъпички. По 50 на лева имаш някакви кутийки. Така че... Да. Друго си е. Да ти припомна ли преди няколко години, когато Apple пуснаха една машина с три видеокарти и компютъра беше във формата на цилиндър? Няма друга кутия във формата на цилиндър. Разбираш ли? Е, има едни... Не, има вече кутии такива... Да, след това, нали? А не ли, след като Apple са го пусна и сега Apple винаги и там се плащал и дизайна в голяма степен от цената на Apple. При маковите машини го има това нещо. Да. Добре, тогава да кажем за, примерно, асемблираните. Аз искам или, да довърша. Нещо за Марко защото, искаш да кажеш още. Да, при марковите машини изброихме така, изказахме се доста ласкаво за тях. Аз тази вечер ще го играя малко чичо трол. Нали? Това имам предвид. Ето, примерно, конкретно в повечето случаи, това започнах на тази тематика, в повечето случаи това, което казахме, важи. Обаче има случай, ето конкретно видеото, което пуснахме в канала, правихме тест, пак казвам, на Nitro M50, десктоп конфигурация на Acer, пребилд компютър, в който има 1060 на Nvidia, има i7 като процесор, в смисъл сериозен хардуер,
Примерно тази конфигурация, въпреки че е маркова, въпреки че е добре асемблирана, въпреки че е на атрактивна цена и така нататък, лично аз и Янко сподели също моето мнение, аз съм разочарован от охлаждането, което се използва. Значи, казвам го и във видеото, казвам го и сега. Те са спестили малко пари, като са използвали стокови охладител върху процесора. Не са отдалили някакъв автормаркетски, който поръчвайки за тях на едро, вероятно ще излезе нещо порядка на $10. Но както и да е, няма значение. Знаеш ли какъв минус има в тези готови, смисъл, марковите, които идват? Не съм виждал да ти пращат кутии на частите. Тоест, ако примерно си вземеш, ако си вземеш този за 7 бона с 2080, не знам си какво, много хора ги ползват за фон, слага си ги в стаята. Това е примерно последно, кутиите сега ги правят много готини на някои части. Жоре, не ти пращат кутии на частите, защото тия части, които използват, те не са с кутии. Да, но това също, но това е, ако си човек, който се кефи на тия рати на частите. Само докато сме на темата, ще ви заставя за минутка. Си е някакво такова, примерно, бати имаш най-доброто и примерно си, искаш да си го сложиш е така за тебе, да си направиш нали, на фон да се виждат. Да, ето така, както аз хардвер, да ми е до мене, е така, си имам. Аз го разбирам, но си е минус. Аз го разбирам, че се справя специално за тях, но това няма абсолютно никакво значение. Въдното, че няма... Трябва да видим как ще се види. Това е Alienware-то, да. Стана меренето, Alienware-а, да. Така, виждаш ли от това нещо? Виждам го, да. Виж ли колко е голям? Да бе, това е на Alienware тия тънките, малките... Така, това е Alienware с i7-ца... Обясни, частите са правени за него си, нали? С i7-ца, четвърто поколение и с видеокарта 680. Това нещо в момента си цъка всека една игричка, въпреки че е на N-броя години. Значи, няма ти как в този момент да събереш подобно нещо в така кутия. Значи, кутията е 10 см широка, около 30 висока и около 30 дълбока. Да, много е... Затраването е извадено навън. Така, да. С адаптер, нали? Да. Ето. Име, то е извадено навън, за да спестят место за другите така компоненти. Ето аз... Това, което щяхме да кажем, ето и Татянко загадва, аз щях да продължа нататък, че много често при готовите конфигурации има и така наречени, сега това Янко вече ще допълни, но на база, аз говоря на база моя опит и на база мое наблюдение, много често може да се появи проблем с апгрейда, да. Защото, примерно, да речем, на много голяма част от тях, върху някои от винтовете за разглабане на самата кутия, е поставен стикер, който if removed, нали, warranty is void. Така че... Е, не само това, нали, ако чакто са направени частите за това, да. Тези конфигурации, които са готовите, нали, марковите, според мен въобще не са мислени за апгрейд. Да, там е, купуваш, ползваш, докато не остарее. След това ти ще си купуваш нова, нали, ако си останал доволен от въпросната конфигурация, най-вероятно ще потърсиш пак същата фирма с по-актуален хардуер. И директно купуваш отново. Аз казах, че и чипсетите са доста урязани, така че мисленето за апгрейдване на маркова машина, дори десктоп, е все едно да мислиш за апгрейда на лаптоп. Мога да апгрейднеш какво? Да добавиш някой хард диск или да добавиш памет? Или да слушам. Това е. Зависи, ако има достатъчно портове, нали? Защото те слотове, да. Мога да се прецени. Обикновено има поне по един резервен. Да. Ама, направи ли ви впечатление, че примерно дънните платки на тези маркови машини са тяхно си производство? Или примерно имаш такива? Не, те не са тяхно производство, те са производство на някой друг. Дали ще е на Asus, на Amazon, няма значение, те са правени по поръчка. Разположението на процесора е на доста странно място, не е като при стандартите. Да, самата конфигурация на портове, Татянко спомена малко по-нагоре, HP много обичат да си правят захранванията с едни странни конектори, които не имат нищо общо с това, което всички знаем като 20 плюс 4 пина конектор за дъното. Да. Има си особености, но пак казваме, тази машина е направена и е сметната по този начин. Значи, тази машина, която ти показах, с i7-ца процесор, който е там 90 колко вата беше процесора, с пълноразмерно видео в тази кутия, тази машина се захранва от 350 ватов адаптор. После ми обяснявайте за 7, 8, 9, 1200 вата. Да. Значи, тук всичко е сметнато на максимум. Значи, при тази машина специално, когато човек се здоби с нея на времето, той искаше да му добавя SSD. Еми, голяма драма беше SSD-то къде да го сложа. Нямаше от място. От тази машина не говориме за Dell-а, говориме за... А, или ти за Dell-а говориш, защото имахме подобна драма и не, с... Не, не, не.
за Acer-а беше до монтажа на NVMe-то беше разгубяна на половината машина. В интерес на истината, новите машини нямат стикери или ане, които ти забраняват интервенцията вътре. Отворени са, защото най-малкото може да поискаш NVMe да си сложиш, може да поискаш хард диск да си сложиш или памет да си сложиш, така че не те рестриктират в рамките на гаранционния период. Въпросът при Alienware-чето, което показах, беше, че физически няма място къде да събереш едно SSD. SSD-то в момента е залепено с тиксо върху CD-то, върху оптичното устройство. Защото наистина няма къде да бъде поместено. Да, да, и това са мина си. Добре, а да кажем тогава за примерно следващите, които са асемблираните. Тоест, нали, не са маркови, събрани са, но някой ги е събрал и ти си взимаш готова конфигурация. Тоест, не е асемблирана. Да, да, готова конфигурация, не съм. Тя е готова конфигурация. Добър, да, значи ти самия в момента ползваш такава конфигурация. Да, да, това, сяло, пак си е асемблирана. Да, да, тя пак си е асемблирана от теб, да. Въпросът е, че някой в филма... Ама нещо микрофона ти май се чуваш и от Наянко, не дей викай толкова. Не стана някаква яка какафония. Яги мютни двамата. Направо, да. Кажи сега, да. Въпросът е, че тия машини, нали, не си ги сгубяваш. Тия ми някой във въпросната фирма е седнал и е преценил какви компоненти ще сложат в тази машина, съответно какви марки ще се ползват и така нататък. Тя като цяло си е асемблирана машина, но излиза от магазина в готов вид. В смисъл такъв, повечето случаи най-вероятно вече може да сменяш, защото те все пак ги изписват на какви са компонентите вътре и т.н. Най-вероятно може вече да си подменяш някои от компонентите, но това е за хора, които нямат опции. Да, да, но при готовите, знаете ли какво съм забелязал, да кажа аз като незапознат човек? При готовите конфигурации съм забелязал, че не гледат максимално оптимизиране или максимално примерно рамта да, нали, мейн херци на рамта да работи, нали, на максимум с процесора, или захранването да ти е примерно отговарящо на частите и така нататък. Забелязвам, че при готовите конфигурации бухат малко по-така някакви да видиш 1000 захранване или да видиш някакви там 32 гигабайта RAM, примерно, обаче на по-малко мегахерци. Или пък, примерно, в моят случай имам 3000 мегахерца G-Skill, обаче процесора ми не мога да издържа такова повече от 2133. Така че тия 3000 мегахерца G-Skill за какво са ми? Имам 1000 Gold Series, нали, Corsair, което реално не ми трябва. Е, такива някакви неща, които де-факто просто ги слагат, за да видиш по-големите цифри, ако, нали, не си запознат да си го вземеш. Значи само виждам, че ShD77 в чата пише. Повярвай ми, частите, които използват големите фирми, не са в ретейл опаковки, не са в кутия. Такива са частите, които са предвидени да се продават в търговската верига и да бъдат изложени на щанд. Включително и в България от време на време се появяват части, които са за асемблатори, значи имат дана, които пристигат в пликче. Нямат кутия. Идват в пликче с планка, с книжки вътре и толкова. Няма картона на кутия. В момента в България има наличен 9900 само трей, което ще означава, че процесорът не е в опаковка. Просто той е процесор, който е за асемблатори. Така че ретал продуктите са в търговска опаковка, която да е лъскава, която да е шаренка, която не мога да бъде сложена на витрина. А фирмите, особено по-сериозните марки, на тех частите им идват в кашони, в пликчета и... Той се излезе и по-ефтино, защото нали сещаш това кутията си... Да, кутията си е един доста голям разход. Да. Още повече, че когато са в кутии, вземат и по-голям обем, да. Транспорт се ускъпява и така нататък. И още други недоразбори след себе си, но де-факто като цяло ти Афо каза, че има много неща, които примерно това не ми трябва. Не са всички конфигурации обаче е така. И тук, както казахме и при марковите, там казахме, че в повечето случаи нещата са сметнати, ама има и вероятности, в които не са предвидени, не са сметнати. Така и тук има и много конфигурации, които са доста добре изпипани. И наистина... А зависи кой откъде ще ги взимаш, от коя фирма. Предполагам, че нали си има хора, които доста после
доста по-ги правят нещата, смисъл ги изпипват, да не говорим, че зависи колко са, нали, прота, защото всеки си мисли, че е голям майстор и много да сглага компютри, нали? Значи обещах на Янко, че няма да го направя, обаче не мога да се сдържа, развиш и напира отвътре. Предишната, миналата неделя, когато на гости ни беха ние симпатични индивиди, Бабелчето и Децет, които аз много уважавам, поздрави момчета, и когато говорихме за асемблиране на техните конфигурации с Янко, се постарахме, имахме лек проблем всички в чата, които са били тогава, знаят, може би са гледали запис. Имахме проблем с OBS, аз имах проблем. В началото ми кепчахше, хващаше ми без никакъв проблем табовете от Хрома, след това без да пипам нищо спря и не иска, нали? Смислено, както и да е, няма значение. Та малко по-късно, един симпатяга, който ни е гледал, пак казвам, не знам кой е, в смисъл, бих се радвал да го обсъдиме на живо. Нали? Един симпатяга, който ни е гледал, побърза да ни нахрани в един друг стрим. Абе, да. Абе, тия направиха ела ти мармалада, нали? Така че, това ще я да кажа, има много такива като него, де те си мислят, че са върха, разиш, и всичко знаят, много разбират. Обикновено са на възраст. То при това пичага проблема беше, че той казва какво не сме, в смисъл той се сам се усрава в нещата, които казва, които са грешни, да. Които той казва, че са грешни, всъщност той ги говори грешно. Де факто той се излага, но то всеки да. Си мисли, че много разбира и знае. То това няма е значение, експерти много. Да, виж това няма значение. Въпросът, не, аз тук исках да говоря за котовите. Да. Че нали, зависи при кой си го правиш, как преди ако ти е това познат, нали? Това ще да ти кажа, че в България малко е странен пазара и готовите конфигурации са едно голямо блато. Има една известна морска фирма Е-нещо си. Да. Не ги казваме прословута, да ним правим реклама, да. Прословута с техните конфигурации, които даже не се упоменават и компонентите. Упоменава се, че процесора ще е Intel на едиква си честа, ама какъв точно ще е, не е ясно. Да. Упоменава се, че дъното ще е някакъв чипсет, ама кой производител, кой модел, също да. Не е ясно. Не е важно, да. Да не говорим, че там и доста по-странни неща са се случвали, както на времето и в една брошура на Multirama бех засекал AMD процесор с интелско дъно, така и в тази фирма. Така че чудеса всякакви. Всеки може да. Даже им липсаха и компоненти от, на някои от конфигурациите. Да. Значи, не знам по какъв начин се случват нещата в някои фирми и кого фаща чистачката ли да нахвърля някакви компоненти, за да се бира конфигурации, но в реалността е така. Значи, като си говорим за фирми и за конфигурации, за такова, ще ви пусна в чата един линк, който на мен лично ми направи, доста ме впечатли. Тя е една UK английска фирма, Overclockers UK, те са доста големи. Да, те имат... Които са направили един 30 кусур хиляди паунда или долара, или всъщност, или май паунда, компютър, който е изръцки. Но де-факто са две машини в едно, което на мене ми направи много добро впечатление. Защо? Защо, ако примерно ползваш две машини за стримване и за такова, защо не си ги направиш в една кутия, бе, братле? Това е, аз не се бях замислил, нали, сега като видях на тия. Това се замислих. Той имаше една кутия на Thermaltake, една така голяма, като куп. Но, да, ами те много яко са го направи. Да и всичко е водно. Да, в смисъл, едната машина и втората машина, втората конфигурация е водно, картите е водно, процесори, всичко е изместено, всичко е на различни лупове. Бате, направили са го. Ако имам 30. Значи ако имам 30 кусурхи и паунда, е така просто. Бе, се замислям, няма да се замисля, разлиш ли? Наистина, като го видях, няма да се замисля на себе. Той е супер наценен. Де факто няма части вътре, които да струват толкова. Мисля, ти мога да си ги вземеш тези части много по-ефтино, но. Просто като го гледам как изглежда директно. Добре, да, изпълнението също струва пари. Да, изпълнението, те са направили всичко. Те са вложили креативно за стацията. Water-cooling, е, добре, до сега казваше, че няма да си купиш маркова конфигурация. Сега това не е маркова конфигурация. Това е сгубена предварително, само че не е маркова. Всичките части са си топ. Маркова е друго. Маркова е примерно на някоя марка, която струва отгоре са сложили не знам си колко за нищо. Защото е марка. Нали, айде, гаранция там и въздушен поток. Ама тия е, тук са сложили еди колко си отгоре без нищо и не са марка. Не, без нищо. Има ли маркова с къстъм water cooling и с осветление и с всичко къстъмизирано? Няма. Значи, виж сега, така, айде че... пак да те върна към Dell. В сайта на Dell можеш да се конфигурираш всяка една тяхна готова конфигурация. Какво?
в сайта на Dell можеш да кастомизираш всяка една тяхна готова конфигурация. Да я кастомизираш като части, но не как да изглежда. Ами, сега не мога а тук, да... А тук пичовете ти казват, че можеш както искаш. Ако искаш твоето лого да ти слоят, ако искаш да ти гравират нещо, ако искаш да ти направят кутията с твоите цветове. Разбираш ли? Плащаш, да. Всичко. Не, не си плащаш. Да, влизам в тези 30 години... хиляди. Да ти припомна ли, че и правец спуснаха една серия такава, с която да ти изпишат името на капака на лаптопа и номера от лимитираната серия от 1000 бройки. Да бе, смисъл има, но тук говорим, че този компютър изглежда зверски, смисъл с 3 2080-ки титанки, с още една 2080-ка титанка, коя, RTX, която е за втората машина. Смисъл, са, нали, не мога ги сравняваме готовите маркови конфигурации с тази готова конфигурация на тия пичо. Нали, просто няма място за сравнение, че ти разбирам защо ми го казваш това. Но да, както е. Да продължим за плюсовите и минусите, не казахме сега за асамблиране. Значи, за готовите. Няма нищо лошо да се купува предварително конфигурирана машина. Стига място, откъдето да я взимаш, да е място, което си изградил някакво реноме, което е положително. В смисъл, тогава ти отпада ангажимента да се занимаваш и да подбираш части, ако хората правят адекватни конфигурации. Значи от може би години Hardware BG се опитват да се наложат по такъв начин, защото хората там наистина знаят какво правят, правят конфигурации и си изграждат някакво име, което е с положителна стойност. Точно за Hardware BG ще да кажа и аз. Значи, аз съм поръчвал от тях доста конфигурации, общо взето почти постоянно работя с тях и когато нямам достатъчно време да седна да сглобявам аз конфигурациите нататък, просто дигам телефона, звъна, трябва ми така и така машина, те вече от там нататък всичко си правят. Те избират ми частите даже, сглобяват ми го и кейбъл менеджмента и въобще като цяло цялото сглобяване на компютъра. Най-го обърнахме по-скоро на коя фирма е добра. Без забележка. Не. Тя трябва да се спомене сега, ако има някоя хардър, защо да не кажем на хората. Хардърен форум в България от 15, повече от 15 години, така че няма какво да... Те нямат нужда. Въпросът е, че наистина е голямо улеснение, особено ако ти го правят на някъде, където не взимат прескъпо за самото конфигуриране, ти излиза горе-долу, ако си вземеш ти частите и си го направиш на плюс малко. Сега, тук идва един много тънък момент. Значи, това, което коментирахме в момента, там Hardware BG ще ни направят на момента с частите, които има налични. Но когато дадена фирма реши да си пусне техен бранд преконфигурирани PC-та, те са много зависими от това дали в момента това дъно, което слагат, ще го има след 2 седмици и ако ти след 2 седмици поръчаш тази машина, дали ще могат да я сгубят. Така че те си слагат едни такива вратички за лавиране. В смисъл да речем не коментират точно производител на дъното, а коментират чипсет и форм-фактор да речеме. За да могат, ако следващата седмица няма го това дъно, просто да заменят с дъно от производител, алтернативен производител. Ако фирмата е читава, ще замени с равностойно дъно, а не с нещо, което е съвсем ниско бюджетно. Другото, което за съжаление, в моята практика показва, че такива предварително асамблирани машини, които се продават в технобакалиите, там ситуацията е брутална. Значи там се нахвърлят някакви части, за да се докара някаква ултра-хипер-турбо ниска цена. В обявите се пишат едни цифрички, които на хората не им говорят нищо, обаче хората се впечатляват, когато има много нули там. Разни такива маркетингови трикчета. Значи... нещата там общо взето не стават. Асамблиране, говорим тук асамблиране в някаква компютърна фирма, нали, която не знам какво имаш преди по технобакалия, но като казва технобакалия се сещам преди години, когато гледах в брошурата на Метро, къде продаха някакви компютри, което беше много слабо. Техномаркета, да. Технополис, Метро. Не, ма Метро е, нали, Техномаркет, Технополис поне са за техника, нали, Метро, братле, само гледам някакви компютри, които... Що бе, те метро и телевизори продават? Да бе, продават. Там също имат част с техника, нали? Да, но от тия места не е оферта. Но пък, нали, говорим за компютърни фирми, които да ти сгубят. Това според мен е добре, нали, ако ги познаваш, пичовите, да знаеш, че са читали. Другия плюс, което е, че директно ти слагат, примерно,
Windows, че драйвърченца, което разбира се всичко си се заплаща, нали, не ти го правят for free, може би някъде го правят for free, не знам. И директно ти идва компютъра готов, което е най-добрият вариант за хората, които не са запознати. Ще те контрирам с това, че преди може би 6-7 години се появи една, тя не е и софийска фирма, защото е от селата около София, и започнаха да напъват много пазара с едни много атрактивни цени. Реално продаваха на почти нулеви печалби с идеята да се популяризират като най-евтиния сайт. Тогава започна едно масово пищене от хората, защото поръчвайки си компоненти оттам, помолват да им го сглобят тия неща, които си поръчват, те им ги сглобяват и им ги пращат. И хората започват, и аз тръгнах да инсталирам, а то почна да блъска сини екрани. Тогава се наложи да обяснявам по форумите, че всички искаме да купуваме евтино. Тази фирма продава някакви неща с някаква минимална печалба, която минимална печалба не може да обезпечи средства за един човек, който да асемблира машината, да я сгуби. Т.е. не може да си вземе заплата. След това, за да се провери тази машина дали всичко работи като окей, трябва някакво технологично време, което също струва пари. И хората бяха изненадани, защо ми пращат машина, която не работи, аз сега трябва плата на куриер, за да я върна, да видят какво става и така нататък. И няма как пълно щастие, хем да купиш най-евтиното, хем да ти се отдели адекватно внимание. Така че балансът е много важен. Да, затова казах, че за всичко се заплаща. Нищо не е без пари. Нали? Ако искаш най-евтиното, после може да всичко да наред, може да не е. Затова казвам, че... Важното е да се намери баланса. Смисъл, не най-евтиното, да намериш... Да, не и най-скъпото, да намериш баланса. Масово хората наистина не разбират това, което и Янко се опита да каже. Масово хората не разбират, че не винаги тази една ниска цена, която виждаш в интернет, защото присъствал съм, с малко ще стигме до компютрите, които сами си асемблираме, гледаш, нали, обикновено, когато не знаеш за какво става просто. Той примерно е чул, че RTX 2080, да дадем пример, нещо много хубаво, гледа, оп, е тая най-ефтина, е това е моята. Поръчвам я. Обаче гледа, къде е най-ефтина. Поръча от фирма Байван на Малобучино ООД. Нали? Дето нито знае какъв е Байван, нито знае утре кой ще му поеме гаранция. Не го знаеш Байван, бе, той папата... Не, който до папата днес, който до Байван, нали? Да, да. Смисъл, кой не го знае Байван. Абсолютно. Така че масово клиента гледа, ако трябва да купува нещо, в смисъл, това си го говорих на един с Янко, възможно най-ниската цена. Дори разликата да е порядка на 2 лева, най-ниската цена, нали? И после, аз сега тук имам проблем, нали? А ако трябва да се продава, когато, примерно, ти подаваш на една reasonable price, една разумна цена, в която ти гарантираш с името си, имаш добър сервис, имаш наличности, примерно да речем на склад, въпреки че в днешно време много малко фирми могат си позволят да държат наличности хардуер на склад. Обикновено повечето работят на hot swap, в смисъл ти поръчваш, те отиват, взимат и ти продават нататък по веригата, нали? Но както идея да е без значение, това не е нищо лошо. За съжаление, просто много фирми са принудени да мизерстват по този начин. Така че масово българина не разбира, че именно тези, примерно да речем 15, 20, 30 лева, които плащаш отгоре, ти гарантират евентуално това спокойствие и ти се кръщават много, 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 много повече неволи, които могат да се появят в бъдеще. Да. Така, значи в този ред на мисли, аз съм го казвал и преди, но пак да го спомена. Когато искате някой да ви конфигурира машина и да я асемблира, на времето това си бяха отделни услуги, които се заплащаха. Значи с някои хора разговаря скоро и се оказа, че в провинцията тези услуги все още си съществуват и се заплащат. Това е съвсем нормално, защото качествено отделеното време за конфигурирането на една машина понякога, особено ако машината е за сериозен бюджет, времето не е никак малко. И това е един ресърч. Другото, което е, че в България сме бутиков пазар и наличностите са доста мънички. И така, докато я конфигурираш, рискуваш това, което при 5 минути си служил, вече да го няма. И след това пак да трябва да преправиш всичко и да оптимизираш на ново нещата. На ново нещата, може би, да. Може би един плюс друг е, като си го вземеш от фирма, нали, читава, не говорим, нали, някакви, не ги знам, вие сега тук има всякакви примери, но говорим от читава фирма, че ти дава ти гаранция една, т.е. взимаш си, нали, частите, нали, те ти асемблират компютър, обаче не взимаш 10 части с различни 10 гаранционни карти, нали, те ти дават от тях гаранция.
това е общо взето при всичките фирми. Са, дали ще си голяма фирма, дали ще имаш нещата на склад, дали ще си вносител или няма да си, общо взето, ако е читав дори малкият търговец, той ще ти поеме този ангажимент. Той ще ти купи нещата от колкото места е нужно, а вече той ще ти издаде гаранционна карта и оттам нататък той ще е посредник в гаранционните услуги. По този начин той рискува да, нали знаеш, посредника винаги е лайно. Рискува, но пък това е един ангажимент, който гарантира, че той ще се постара да ти подбере адекватни неща, да, които да ти вършат работа. Значи, пак ще се повторя, споменал съм го в едно от първите предавания. Още 2002-2003 година аз спрях да обяснявам на клиентите защо им хареса ли си ефтина кутия, аз изхвърлям захранването, с което идва, и го сменявам с читаво захранване. Защото по този начин аз, поемайки ангажимента да им обслужвам гаранционно, и когато те имат проблем да дойдат при мен, оттам нататък аз да инвестирам време да занеса техната част при вносител, от който съм взел, те да я диагностицират, да кажат еди какво ще правиме, после да ходя втори път да я взема. Разбираш ли, за мен това е губене на време. И аз ако не се опитам да използвам качествени компоненти, аз се изкувам за една машина да изгуба десетки часове в разхождане напред-назад гаранционно, което не е окей. Да. Аз от тази машина съм спечелил, да речем, нещо между 5 и 10%, и ми тя, ако се върне два пъти, аз вече не съм на печалба. Да, като платиш разходите за гориво и така нататък, и времето, да, което си изгубил за да обикараш по фирмите. А другото, което е, понеже, нали, казахте за тия гаранционни карти, в повечето случаи, ако е читала фирмите нататък, тя поръчва доста части на куп. И затова дават от тях си гаранции, защото за вашата машина, освен за вашата, най-вероятно има части скупени за още 5 машини, нали, на други клиенти. Друго, което има хубаво също според мен е, че примерно аз когато си изгубях една машина, нали, в преди години, старата ми, тази беше при тея Янко, примерно охлаждането, нещо не ми хареса, нещо ми се стори малко, отивам, казвам им, искам да сложиме почитало, те ми предават почиталото, сваляме това, не, в смисъл, един вид, приспаднаха парите от това и само доплатих за другото, което, нали, ако ти си го сгубяваш де-факто, ще трябва да върнеш частта, откъде си я взел, да ти върнат парите, вземеш новата и... Ами ви сега това, да. Аз не си спомням точно какъв е бил случай, но предполагам, че ти си казал искам нещо такова и те са направили някакъв подбор и в един момент ти си казал, бе, пичове, това за охлаждане не ме е кефи. Да, еми да. Ми, де-факто, ангажимента наистина, ако са коректни, би било редно да е техен, защото да, са ти дали нещо, което не смяташ, че върши достатъчно добра работа. Да, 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 точно така, то, смисъл. Всъщност, то това е целият плюс на тези директно асемблираните машини, защото ако нещо стане някакъв проблем, директно фащаш машината, караш я във фирмата, оттам нататък си има човек, който си я преглежда. А иначе, ако в другия тип машина, когато сами си я асемблираме, първо трябва да установим откъде идва дефекта, защото той може да е от хард диск, може да е от процесор, може да е от RAM, може да е от всичко. И всичко тогава, ти сам. Тогава ти в някакъв начин трябва да подмениш, нали, този компонент, който смяташ, че би бил дефектен, да го тестваш с друг демек. Трябва да отидеш от някъде, примерно, ако имаш приятели или нещо от този сорт, да си вземеш въпросния компонент. Примерно, ако имаш съмнение в рамта, трябва да вземеш от някъде друга рам, да сложиш на твоето дъно, да виж дали работи с нея. Този проблем го нямаш директно в готовата асемблирана конфигурация. Фащаш под мишка, както се вика, да, и директно отидеш в фирмата. Там в въпросния сервис има хора, имат си части, които за тестване и така нататък. Да. Те, реално, ако искате да минем, нали, към тази, която вие си асемблирана, вие си асемблирате, де-факто, като изключиме цените, там има доста минуси всъщност, защото целият риск си е твой. В смисъл, да, ако почнеш да я сглавиш и ако нещо не сереш, да, си е твоя проблем. Аз смятам, че това не е за всеки. В смисъл такъв, дали знаеш за какво е да реч, как си подбереш частите или не, то много зависи от самия човек. В смисъл такъв, ако представи си едно 15 годишно детенце, дето примерно не е толкова запознат с компютърния хардвер и т.н. и казва на майка си, абе, искам компютър, искам и какво си. Нито майката е запозната, нито 15 годишното детенце. И толкова реши, че само ще си сглабя, мога да стане нещо като това на бабела, дето беше
беше объркал охладителя с такъв заряд. Той има много проблеми, които могат да станат. Нали? Може да си изкривиш пидовете на процесора. Можеш да си... Самото сглабяне е много варианти има много. Пак опираме до адекватността и коректността на фирмата, от която ще пазаруваш части. Значи ти, поръчвайки някакви части, фирмата общо взето не е... няма отговорност да следи ти какви части си купуваш, защото не те знае ти са части за една конфигурация ли купуваш, за две ли, за пет ли и така нататък. Ти поръчваш вентилатор, охладител за AMD, поръчваш процесор Intel, поръчваш дъно и така нататък. Тех не би трябвало да ги боли. Но ако фирмата наистина има хора, които мислят, все пак ще пуснат репликата. Абе, човек, ти хубаво тук едни части поръчваш, ама ако ще са в една конфигурация, имаш, не си догледал, че дъното ти е ATX, пък кутията ти събира само микро ATX. Не си обърнал внимание, обърни си на тия неща внимание, ще ти посъветват просто. Да, не, могат да те предложат замяна на някои части. Той има момент, в който всичко изглежда перфектно, много яко, обаче нацъкваш копчето накрая, след като си изгубил всичко и не тръгва. Това е най-тъжният момент в една такава сглобена на конфигурация. Значи скоро един познат... И след това почва и да виждаш откъде е. Имаше подобна драма и драмата беше, че беха купили дъно B370, ако не се лъжа, с Ryzen второ поколение. И дъното поддържа този Ryzen, но след дадена версия на BIOS-а. А дъното фабричните с по-стара версия на BIOS-а. И за факто ти взимаш процесор, който тръгва на това дъно, работи на това дъно, обаче не мога да го подкараш. И не мога да го подкараш до момента, до който не намериш процесор, който от първо поколение Ryzen, да флашнеш BIOS-а и тогава да работи нещата. Разбираш ли, подводните камъни са много. Да, много са, абсолютно. Затова казваме, че асемблиране, вие да си подберете сами частите, вие да си подберете сами всичко и да си го сгубите сами, е свързано с определени познания, които е хубаво да имате, и в случай, че нямате, е рисковано, или ако нямате кой да ви помогне, е рисковано да се нагървате с такава процедура. Трябва да има търпение, внимание и да не вие, да не прибързвате и да гледате всичко. Защото брата, давам ви за пример, брата е сега си заглабя неговата конфигурация, никога не беше загубял компютър, никога не беше виждал части на отделно, поръчваше частите от всички от отделни места от сайтове, пана си, гледа си клипчета, кое как, що, цъка, цъка, цъка и от първия път цъка и всичко му тръгва. Жоре, това е така, защото брат ти никога не го е правил. При младите обикновено има един такъв момент, когато никога не са го правили, ги фаща страх, но като го направят двамата и вече край ще са просто. Аз съм най-добрия бате. Няма какво ми става. На конвейер да ръга там и в бързината, защото да се покажем аз как за 10 минути ще направя тази конфигурация, знаеш с който си имаш работа. Разбираш ли, това е тънкият момент, че хората, които знаят, че не знаят, са внимателни. Но хората, които имат опита, направили едно, две, три, пет неща, смятат, че знаят вече всичко, а реално не е така и се получават грешки. Да. Казахме за негативите, когато сам си подбираш, да, сам си пазаруваш частят различните места, но веднага слагаме от другата страна на везната душевния оргазъм, който получаваш сам да си сгубиш нещо, да, и тръгне. И тръгне. Безценно, безценно. Ти го получаваш този душевен оргазъм, в крайна сметка, ако знаеш какво правиш. Аз в този случай бих казал, че ако до сега не си сгубявал никога компютър, но си я направил. Накрая като тръгна, беше много готов. Изключваме момента, в който все още не си направил кейбъл менеджмента, защото не беше направил добре, смисъл не си беше направил сметка и кабелите се оказаха по-къси, трябваше да вземе удълженията да го изкара от там, където иска. Обаче те дойдоха преди много месеци, но него не му се занимава да го разглава и да го прави цялото това нещо, защото е мързел. Ами това е защото е стигнал до момента, абе нали работи сега. Нали работи всичко е читал, за какво ще му правя кабелите? Това ще тук да работи, не го питаш. Да. Така че да. Другия недостатък е с това, че ако стане нещо, има един такъв тънък момент, че ти хубаво си купил дъното и си установил, че евентуално проблема е с голяма вероятност е в дъното, ама не можеш да го пратиш заедно с процесора, който не си купил от същата фирма в фирмата, когато си купил дъното, за да го тестват, защото те не искат да тестват техния продукт с някакви други неща.
Не. И така. Да, освен това имаш 8-10 примерно гаранционни карти и както казах преди това, трябва да установиш кое ти е кофти, нали, имаш проблем в някои от компонентите, после да отидеш до едната фирма, до втората, до третата. Да, да. Това за мен е лично до някаква степен е минус, нали. Това си е минус, да, това си занимавката си губена на време и си е минус. Като цяло всичко има плюсови и минуси, въпросът обаче според хората, да. Въпросът е сега, обаче мисля, че е редно да поговорим за нещо друго. Окей, казахме какви са предимствата и недостатъците на марковите машини. Казахме на предварително асемблираните, говорихме и за факта да си конфигурираме сами конфигурация. Сега, решаваме, окей, душевен оргазъм, супер голям кеф, аз винаги съм си билдвал PC-тата сам, дори когато не знаех какво права, пак с помощ на така с насоки от човек, който знае какво прави, както случи се едно да отида при Янко и да му каже, абе Янко, моля ти сега тук поръчавам си едни неща, може ли да сложиш едно рамо. Нали, винаги сме готови, пак казвам, не само Янко и аз и мастера, винаги сме готови да помогнем, ако някой има такива въпроси. Но, аре сега да отговорим на въпроса. Всичко да се поръча от едно място ли, от един магазин ли? Какъв ни е бенефита, ако поръчаме всичко, примерно да речем от Hardware BG, защото стана въпрос? Да. Ако изгубяваш ти, нали, това питаш? Ако ти си асемблираш, да, почитаваш. Тоест, дали от едно и също място да поръчаш всички части или ако не намериш по-ефтино от някъде друга да го вземеш? В смисъл, има ли някакъв бенефит да го от едно и също място? Те пак ти дават за всяка част различна карта, нали? Просто ще ходиш на едно и също място. Или? Ами, зависи, примерно, Hardware BG ти дават една гаранция с твоите компоненти и с на въпросната гаранция се пише кой компонент колко месеца гаранция има. Аз лично имам опит с това нещо, в смисъл такъв. Тоест, те ти взимат частите, ти ги дават, ти си го забравяш. Дефектирам и дъното на един компютър, купуван от Hardware BG, директно звъннах там на момчетата, казах му серния номер. Дори не знах къде ми е гаранцията, нали, защото те гаранции много там, например, в фирмата. След 20 минути ми извъннаха оттам, дъното е в гаранция, прати ми го. Директно пращам, обаче поне беше много успешно този компютър да бъде възстановен. Купих същото дъно, за да мога да не се правят промени там по хард диско, Windows и т.н. И общо взето гаранцията при тях върви много добре. Според мен. Сега, аз това съм е на мнение... плюс да е от една фирма, нали? Защото иначе трябваше да се звъни по различни фирми. Другото, което е като плюс, ако се купува от една фирма, аз не казвам, че е задължително. Лично аз не пазарувам от едно място. Първо, главно и основно поради факта, че в много пъти се сблъскваш с неналичност в една фирма. Ето, преди малко Янко го каза, ти искаш да си поръчаш готова конфигурация от Desktop BG, казваш им, ще се ползва за еди какво си, еди що си, и те вграждат вътре това, което имат налично в момента. Да. Но, примерно, да речем, аз искам Ryzen 2600X, те може да няма 2600X, може да ми предложат 2600. Защото не, за тия топ quality нещата, както Янко каза, бутиковите, деца търсят бабела и децата де-факто, да. Има по една бройка в една фирма в България, така, примерно. Заради това казвам, че не винаги можеш да пазаруваш всичко от едно място. Да. Но когато можеш да пазаруваш от едно място, обикновено доста от фирмите, не всички, но доста от фирмите ти предлагат, примерно, да речем, за суми над тези си колко лева, преференция от типа на безплатна доставка и, примерно, да речем, асемблиране. Казвам, примерно, има и такива оферти. Някой ти представят, примерно, при суми от над, примерно, речем, 2000 лева или 3000 лева, или зависи, нали, ползвате ли си колко отстъпка. Така че това също би могло да бъде бенефит. Аз лично ще ви кажа моя експириенс. Пазарувал съм от български сайтове, проверени, както каза мастера, и Desktop BG, пазарувал съм от Most Computers, пазарувал съм от различни места и така нататък. Аз обикновено си правя ресърч, но пак казвам, това е в моя случай, където аз съм наясно какво търся, как го търся и защо. Направя съм си списък какви части искам, как ще ги вграда, къде ще ги вграда. И тогава вече започвам. Имам 4, 5, 6 магазина, на които имам доверие, от които съм пазарувал, мога да ги кажа в последствие, нали, стига да има интерес, разбира се, които са проверени за мен и са сигурни. Гледам къде какво има налично, къде цената е най-добра. Събирам си всички части при мен, правя си асемблажа и така се добивам с новата си машина. Добре, вие сега говорите за фирми, ами аз да ви дам пример за, нали, сигурно няма значение дали ще го кажа или не, но примерно Манов ми сподели, че неговата машина, която си е правил,
е взел от частите, например, видеокарта на супер цена от някакъв пич, OLX, който ги докарва от чужбина, много ефтино, той тук ти ги, нали, ти ги продава и примерно са много по-ефтино, отколкото при нашите фирми. Какво ви е мнението за това нещо? Мисъл, според вас, ако взимате от интернет, от човек или от Amazon или от където да било, неща, които не са от български фирми, по-вименето за, за това взимане на част. Значи, Лиса, това да ползваш... във връзка с въпроса на Шадей 777, той го зададе. Ами, не, аз по-бризо ще я да ви питам, но... Ами да, и той и неговото питане има да се обсъди варианта за пазаруване на неща отвънка. Значи, пазаруването на неща отвънка... Гаранцията на тия части, да кажем, си е от производителя, по принцип. Ами, не винаги. Зависи. Не винаги. Зависи. Трябва да се уточни, защото някои неща... Значи всички обичаме да гледаме американските сайтове за цени, защото знаем, че в Америка едни акцизи, едни мита, едни тинтири-минтири са доста по-ниски и цените там са доста по-ниски като цяло на хардуера. Значи скоро един от най-популярните сайтове за хардуер, Newegg, отвориха и българска секция. В смисъл, сайта си го има на български, доставят до България. И там като влезеш, нещата издържат много розово. Обаче, когато стигнеш до момента на финализиране на поръчката... Слага доставка и там... Слага ти се доставка, слага ти се... Не, мито няма. За компютърните части мито няма. Има ДДС. ДДС, да. И цената, като ги сложиш тия неща, и става сравнително съизмерима. Ставаше въпрос за някаква видеокарта от порядка на около 1200 лева. И да... От Newegg, ако я поръчаш, няма да е 1200 лева, както е в България, ще да е 1100 лева. Ама като виждаш първо цената, виждаш примерно 400 долара или там, не си викиш. Не, тя като влезеш в българска секция, тя си е в левове и там примерно виждаш 700-800 лева, добре. И тя изглежда много фрапираща, тя изглежда 300-400 лева по-ниска от българската, обаче в крайна сметка не се оказа толкова по-ниска. Сега, специално на времето, в момента не продавам толкова много и не съм много в час, но специално на времето много от хардуера, специално за щатите, се продаваше с гаранция само за в щатите. Заради това, тези цени, които се получават там. И първите вносове на лаптопи Sony нямаха официален внос на Vaio в България, се внасяха по едни черни канали през Турция, през щатите, в куфари и така нататък. И ми, тя гаранцията си е в щатите. Като се случи нещо с него, ти тук нямаш какво да направиш. Трябва да го пратиш до щатите. Сега в момента нещата са доста по-различни, така че може би повечето от хардуера си идва с гаранции директно към вносителя и можеш в някои от сайтовете на вносителя директно да си чекнеш артикула, каква му е гаранцията, ако стане нещо, как трябва да го обслужиш, дали трябва да го пращаш до щатите или не. Така че покупката на неща от чужбина, естествено има плюса на по-атрактивна цена, но с него върват и едни негативи. Илиан е имал опит с поръчка от чужбина, при него не е имала такава драма, но трябва да си наясно предварително би ли е имало тази драма или не. Значи, поръчката, аз сега пак казвам, казвал съм го и в предишно наше предаване, имал съм опит с поръчка на неща от чужбина. По принцип, можеш да се довериш на такава поръчка, но първо трябва да изнесиш N на брой фактори. Първо, какъв е човек, от който купуваш? Това сме го казвали и преди в наше видео. Желателно, ако купувате нещо втора ръка, ако изобщо купувате нещо втора ръка, хубаво е то да има гаранция към българска фирма. И да проверите тая гаранция, защото са се опитвали да ми бутат фалшива гаранция, бутали са ми и така нататък. Случвало се, т.е. гледате една гаранционна карта, напечатана, така с една фактура напечатана, с ни печати, изведнъж се окаже, че такава фирма няма изобщо и че това е тотален фейк, нали? Но както и да е, това е без значение. Когато купувате нещо с гаранция отвън, задължително комуникирайте с търговеца, който ви го продава, тая гаранция дали е international. Ако е International, звъннете, примерно, да речем, аз давам пример с Logitech конкретно. Гаранцията беше към Amazon, но и Logitech International ми я потвърдиха и ми я одобриха. Обаждате се на Customer Support или един кратък имейл. Добър ден, добър ден, планирам да закупа това и това. Кажете ми, мога ли да разчитам на International Warranty? Хората веднага отговарят на такива въпроси. Много е трудно да попаднеш на такава, не е изключено, аз съм попадал, но е, като цяло е трудно и не си, лично според нас,
можеш да, ако си готов да си вкараш главата в торбата, така да го кажем, и да прежалиш парите, които си дал при евентуален бъдещ дефект, да, тогава окей, взимаш нещо, което е тънко, наясно си с рисковете, преценил си, си окей. Това е малко като с безразсъдното шофиране. Има риск, но ти си сложил главата в торбата, знаеш, че ако стане нещо, стане и си гаснали. Така че всеки трябва сам да си прави. Нашия съвет е не го правете. Не го правете, да, хората. Ами най-малкото да прочетат условията на фирмата. Да се запознаят много добре с информацията, да. Гаранционното обслужване. Да, при евентуален проблем, ако трябва да се прати някъде, какво ще им струва и в коя посока ще трябва да го платят или няма да го платят. И така нататък. Да. Защото... Ако искате да влезем в една почивка, защото гледам, че вече стана време за почивка и тук да. Имаме хора с слаби пикачни мехури, с слаби цигарени, така... Не, мехури. Мехури, не. Така че ако искате да пусим една бърза почивчица и след 5 минутки се връщаме, ще продължиме още, ако имаме да кажем какво, някакви финални думи по темата, някакви новини, ще отговаряме на въпросите имаме, в платформата, така че пускам QA Question and Answer формата, да я видите. Ако имате някакви въпроси, ги задайте там. Следващата част ще отговаряме на тях, така че след малко се връщаме. Бой! Подгответе се! Само пиш-пуш, нищо повече. След 5 минути ви искаме тук. Ето ни отново след рекламите! Значи... Не му отброих. Чакам штракването, да не си ми отброих. Аз чакам с чуе... И тогава да, викам... Да си кажеш така... Пънча. Пънча, да. Той днес си е на линия, така че миналия път го замествахме. Да, добре. Ние имаме ли някакви сега финални думи? Пъл нямаме, пари мисля, че нямаме. Всичко, което за тия конфигурации. Ако искате... Не сме обсъдили последното, втората употреба. А, втора употреба! Забнението за втората употреба. Добре, де, хайде да обсъдим и за компютър втора употреба. Какво е вие мнението? И дали е хубаво човек, ако примерно иска да си вземе машина, да си вземе втора употреба. Мисъл дали го направи. И дали е добра идея. Айде, мастере, ти си човек с втората употреба. Нали, значи се някакви доверки излизат. Значи аз съм купувал части второ потея, купувал съм си за предишния компютър AMD процесор FX 6100. В крайна сметка, докато го ползвах може би година и половина, нямах никакви проблеми, но както Илян беше споменал в едно от по-старите предавания, там трябва да си малко по-внимателен. В смисъл такъв, да имаш достатъчно време за тест, да знаеш как да го изтестваш въпросния продукт, което в крайна сметка не те застрахова от някакъв последващ проблем, но да кажем, че до някаква степен си заслужава по-ниската цена. Нали? В повечето случаи аз, ако ще купувам някакви части второ, потребва гледам да имат достатъчна гаранция. Купувал съм и видеокарти второ потреба, съответно с текст също не съм имал проблеми, но реално, примерно за всеки един такъв компонент, когато се праща с според мен трябваше да е за компютър цял, защото нали, тук говорим за конфигурации, за сгубени и за така, не на една част. В смисъл цял компютър да... Цял компютър никога не съм си купувал втора потреба, освен, може би, втора потреба е окей, когато си го купиш примерно от фирми, има такива фирми, които внасят компютри от чужбина, които са минали тестове и така нататък на машината и тогава вече ти си получаваш там примерно 3 или 6 месеца гаранция от самата фирма, която продава компютъра втора потреба. Quant Service е една такава фирма. Аз оттам съм купувал машини за работата. Крайна сметка смятам, че са сега... Те са проверени тия машини, реално. Аз съм купувал машини, значи в компютър, хубавото при компютрите, казваме така, техника е, чупат се като цяло, всичко може да се случи, нали? Никога никой не е застрахован, но в повечето случаи е това, което аз харесвам при компютрите, че когато те работят, обикновено така, това много често гласи за, смисъл, се отнася за марковите машини, когато те работят, обикновено е за дълго, смисъл, стига да са правилно експлоатирани, един компютър може да ви служи много дълго време, ако е поддържан правилно. За компютри втора употреба, аз съм на мнение, че ако ви допадне някаква конфигурация, няма нищо лошо в това да си купите конфигурация втора ръка. Да, би ви препоръчал нова, но няма нищо лошо.
Обаче с една малка особеност. Задължително се допитайте до съвета, ако вие самия не сте достатъчно компетентен, до позната, сервиса. Има дори и сервизи фирми, които извършват такива услуги. Можете да вземете въпросната машина, да оставите в сервиза, тя ще бъде профилактирана, ще бъде прегледана от до, всичко ли е наред с нея, ще бъде подложена на тест. Това е малко като колата втора употреба. Ако взимате кола втора употреба, отидете в сервиза и я виждат както и втората употреба. Много точен пример, много точен пример да даде. Да се отиде в сервиза. Да, въпросът е да е доверен сервиз, да ти кажат. Точно. Значи писала, тя и втората употреба, и там пак нещата се разделят на цяла конфигурация готова втора употреба и на части втора употреба, защото в България е доста развит пазара на секонд-хенд компютрите внос, маркови машини, които са били по разни учреждения, фирми, банки, големи фирми. Да, точно така. Да, значи, да. Практиката е следната. Голямата фирма, която има да речеме 1000 PC-та, тя купува маркови машини. В момента, в който изтече гаранцията на тези маркови машини, тази фирма се отървава от тези машини, защото вече трябва да се занимава с сервизиране при евентуални проблеми. До тогава са били в гаранция. Те ги продават не защото тия машини не стават, а защото не им се занимава отделно перо сервизиране. И директно си подменят техниката да, в момента, в който изтече гаранционния срок. Тия машини освен са си окей. Да имат договор, в който на няколко години да подменят техниката. Да, да. Аз тук... значи, мастер, ако има такъв договор, в доста случаите договора включва и изземване на старата техника и доплащане разлика. Така е, да, ама в крайна сметка аз не знам откъде ги купуват, знам само, че ги внасят от чужбина, ама къде точно, значи, откъде. Имаше в една фирма, която носех тук пакети, много ме яд тогава, че този ден нямах пакети там. DR, датското радио, в смисъл, тя е много голяма и си подменяха те имат супер голем, огромни сграда, офиси с, не знам, хиляди компютри. И подменят всичките компютри и един от моите колеги, където е носил пакети и тия му били казали, братле, тук има от тия компютри, ги разкарваме, ще ги апгрейдваме с нови, вземи си колко искаш, той си беше взел три компютъра. What да, три машини си беше взел, бате, защото повече не можа да значи, да носи. В белите държави го има този момент, че една фирма, когато се отървава, тя трябва да плати за извозване и рециклиране да, много, този електронен скрап. Независимо дали той работеше или не. И затова по-евтиния вариант им е даже някой да им даде някой лев там, дори символични по 5-10 евро на машина, но просто те няма да плащат за извозване и разни такива екотакси и така нататък. Така че тези машини са си окей. В България има доста фирми, които внасят и то предимно от скандинавските страни внасят техника втора употреба, защото обикновено лаптопите идват цени и такива клавиатури от немскоязични държави. Не са QWERTY клавиатурите. Да. Малко по-различен стандарт. Другото, което е, че тези фирми, наистина машините, когато пристигнат пратката при тях, те минават една диагностика, профилактика. Фирмите си дават гаранция, зависимост, тя е малко диференцирана, там до определен ценови праг, зависимост от политиката на фирмата. Гаранцията е 6 месеца, да речем, имаш една фирма, която ако купуваш машина, която е без операционна система, е 6 месеца, ако купиш операционна система, гаранцията ти става една година. При някои фирми продуктите под 300-400 лева са с 6 месеца, другите са с по една година, при някои фирми даже има опция да си доплатиш за 2 годишна гаранция, нищо, че машината е втора ръка, така че пазара е доста динамичен и има... Само да кажа, като говорим за гаранции, един мой личен опит го препоръчвам на всеки. Значи, повечето машини и неща имат 2 години гаранция. Това е обикновено. Обикновено. Да. Нали, сега има и с една, има и с повече, но обикновено, поне в Дания, тук повечето е 2. По дефолт. По дефолт, да. Значи, винаги до сега, когато съм си взел нещо, си взимам още една допълнителна година, 3 години го правя, и винаги ги скярвам. Имам чувство, че така са направени нещата, точно да ти издържат 2 години и след това да се развалят. Мисля, че поне моите са така. Може би това е някакъв мой кърс. Значи до сега, когато съм си взял плюс една година на нещо, винаги някъде след втората година се прецаква и влизам и ми се получава гаранцията единия лаптоп, един Republic of Gamers, който беше геймърски много скъп, ми подмениха буквално, защото то там малко станаха едни схеми. Я по схемата му викаме. Вода, едно друго, обаче то се оказа, че моята гаранция не е поемала вода.
Та се получи, знаеш какво се получи? То вече е минало за минало, няма как да ме фанат. Получи се как го фанах и го изтресках и няколко пъти. Хубаво. Да спре така, да работи. Скеп. И отивам и викам, бе, нещо спре да работи, бе, пичове, какво става тук? И само викам, дано не се видят следите от водата, защото по принцип тия работите не могат да се видят, че нали, е имал досег до вода и такова. Но ми смениха хардове, видеокартитата, мисля, че и още някакви работи там. Без пари, нали, защото де-факто не е нещо, което не видя в гаранцията, просто е спрял да работи, нали, в тия 3 години. Значи, това хубаво го споменаш, ама... И само да кажа, работи, докато го фурнах и го тресках, виках българ, бе, така и, нали, го бием. Да. Не работи винаги, значи имах едни клиенти, мисля, че едно Lenovo беше, точно в момента, в който Lenovo решиха, че няма да имат сервиз в България, най-близкият сервиз беше в Полша и тогава схемата беше при гаранционен проблем. Пращат ти куриер на адреса, той го взима, носят го в Полша. Така и в един подобен случай от Lenovo върнаха отговор, защото то беше фрапантно. В смисъл, самата клавиатура на лаптопа беше изкривена, шилда, който беше под клавиатурата и той беше изкривен и хората казаха просто сори пичове, ама това не мога да мине като гаранционен ремонт. Ще струва едни 500 евра този ремонт, а лаптопа беше купен за 1400-500 лева. И беше вече на 2 години нещо такова и хората прецениха, че 500 евра за ремонт. Да, добре, много си взява. Заслужава, да. Между другото, това му беше второто ходене. Първото го уважиха и го ремонтираха. Mm-hmm. Но при втория случай казаха ми сори, ама не ста. Така че хората да не правят такива неща, защото не е ясно дали ще сработи. Ако съвсем ги си го отписал, пробвай. Нищо не ти пречи, да. Така и така се. Това е за машините втора употреба. Казах, че фирми колкото искаш в България, които внасят и съвсем са си окей нещата. Значи аз като малък търговец, по-голяма част от времето, което съм се занимавал с продажба на машини, съм продавал именно машини втора употреба. И на времето, когато започнах 2001-2002 година и тогава много се продаваха втората употреба, в момента пак се продават доста добре. Mm-hmm. Сега, работата ми е такава, че специално аз да кажа, в моят компютър в къщи, който е единственото ново нещо, което е в него, е купона видеокарта. Всичко друго е втора употреба. В смисъл такъв, по една или друга схема, дали някой си е правил апгрейд, старите му части са отпаднали, аз съм ги изкупил по някаква схема. Схема, да. Сега, аз продавам много части, втора употреба, но части, които продавам, те са дошли при мене по някакъв начин. Аз съм направил някакви тестове и съм установил, че тези части са окей или не. И клиента е запознат с това какво е дереджето на частта. Сега, последно време са много популярни сайтове като OLX и разни други такива за търговия на секонд-хенд неща. За съжаление, има много плява. Хора, които нещо, което е умряло, просто го съживяват, за да могат да се отърват като работещо. Значи, един мой познат идва при мен и казва, пич, уговаряме се за един лаптоп, отиваме, виждаме се в едно кафе, лаптопа на маста работи, аз го гледам, така, плащам, взимам, тръгвам си, прибирам се, пала го и той не тръгва. Така че, и само значи... да кажа, че това не е признак на българ-българ, това нещо го има, да, яли сме същите дървета и през ИБЕ и така нататък. Помежду другото ти това с лаптопа, Мани, че това като каза, се сещам за един случай, брата продаваш един лаптоп и викат, нали, да се видим на Макдоналдса на там младост ли къде беше, той отива и гледаш някакви мутрафони, бата го заобикарат, някакъв краден лаптоп търсят на приятна гаджето на шефа им и точно този модел, бате, и те си ги проверят всичките по номера, нали, последствие се оказа, че не е то, провериха му номера и го пуснаха, ама представи си от някъде си купиш лаптопа да го препродаваш и да е точно този краден, бате, какъв бой ще ядеш на практика. Без да ти аз така съм купувал хард диски, в крайна сметка изгорях с едни 100 лева. Краден, да. Така че и това трябва да се внимава при втора употреба. Да не купите нещо крадено. Защото тогава нямах възможност за тест. Виса, мастер, веднага ще отговоря. Ти както си изгорял с 100 лева, така при мене са идвали хора, които си купили за 2 лева диск от Битака. От някакъв мангал, терабайт от диск за 2 лева и той си оказа, че се работи.
Аз съм купувал и аз съм там доста късът. Неща, които работят. Янко, само да кажем, нали, Ром. Да, да, това ще я да кажа, да бъде ли корект. Използвам много грозна дума. Малък. Малък или голям Ром? Съребен. Сокче. Така, пичове, ако искате, добре, как ми за втората потреба? Q&A. Ако искате да минем на въпросите и на това да видим така... Александър, че... Да, да, да отговорим, за да имаме време. Хубаво, пък после вече ще таковаме. Мисъл, защо му даваш пермит на Александър Фаса? Той е тайм-аутнат, ама не, защото е. Той е тайм-аут, знам, че той е тайм-аутнат, но това е друга тема. Да, ми не му дайте пермит. Така, да почнем първи въпрос, който е от Bobo G14. Искам да ви питам, тази видеокарта струва ли си гигабайт Radeon RX 580 Gaming 8 гигабайт? Аз ще му отговоря кратко и бързо. В момента RX 588 гигабайтовата може би е най-доброто съотношение цена-перформанс, казвам за момента, цена-перформанс за Full HD гейминг. Така че да, за мен е както си струва определено. Значи преди няколко дни имаше там от някакви промоции в нашия любим онлайн маркет. Да не го казваме кой? Румънския. И да. Имаше доста интересна цена. Мисля, че около 400 лева си я купи един човек, който ни пита за тази карта, което беше доста добра цена за покупка. Така. Отделен е въпросът, че въпреки, че от този магазин си я получи, не си получи игрите, които върват с картата. Това е друга тема. Да. Това е друга тема, да. Така че винаги, ако има промоции в някакви такива ресейлери, където има промоция, примерно получавате с някакъв продукт, някакъв код за игра, търсете си ги, пичове, защото... Да. Сега, аз само искам да отговоря... Тото после бати Афо намазва игри. На Тропас искам да му отговоря, той говори за 1660 и така нататък. Планираме да направим изцяло друг, вероятно ще засегнем доста по-сериозно Nvidia 1660 и така наречения Variable Rate Shading. Но това в друго предаване, просто сега сме малко по-така, на друга система сме в момента. Тук има някакъв въпрос за конзоли, не знам дали мога да отговорите, но въпросът е, че последно е играно на PlayStation 2 и сега решил да си закупи конзола, но това ще бъде през септември, когато ще има, нали, пари. Въпросът му е коя да избере Xbox One X или PS4 Pro и си дава модела на телевизора, че няма 4K и дали ще върви добре, Full HD е. Значи Xbox One X като цяло е най-добрата, в смисъл конзолата с най-добрия хардвер. Обаче това е вечната дилема, е PlayStation. Дали е PlayStation или Xbox. Само да кажа, че в България Xbox нямат поддръжка, няма, нали, Microsoft нямат сервис, така че ако имате Xbox One X, нали, си го ползвате оригиналния такова, ще трябва да си го изпращате до Америка, докато има лицензирани сервизи на PlayStation в България и много по-лесно става оправяне, ако се случи нещо. Иначе, ако не отивате при гатачето. Да. Гатачето го оправи, каже веднага. Той ще ги оправи веднага, каквито и да са. Даже ще ви сложи и хакове, макове. Яволе. Всичко има... Кракатце. Да. От гледна точка на игри, аз съм на мнение, че PS-а може би е по-добрия вариант и лично аз бих заложил на PS-а, въпреки че телефона няма PS4, няма 4K и така нататък. Пак бих заложил. Телевизор искаш да кажеш. Телевизор искаш да кажеш. Моя отговор ще се различава малко от вашите. След като човека все още е на PlayStation 2 и обмисля закупуването на следващата конзола, ами очакваме да се появи новия Xbox и предполагам, че до година новия PlayStation. Така че по-добре да изчака, ако ще е до септември, изчака още малко и ще дойдат новите. Така. Твърде е вероятно. Третия въпрос е всъщност каква ви... Не, един въпрос е от Алекс. Това видеокарта да си взема смисъл да е някоя 2016-2018. Това са две години разлика, и това са много видеокарти. И още 50 модела. Смисъл, така го кажеш, от 2016-2018 все едно има 5, нали? Кола! Не, все едно си купува кола, нали? Си купува кола. Модел между 2016-2018, нали? Ти знаеш, че всеки година излизат нови. Сегашната му конфигурация е ASRock Bison Combo G, Nvidia GT660, 2 GB VRAM, което е доста стара, i5 на 6400 и 16 гигабайта RAM. Ой, i5, само че не разбрах. i5 6400 на 27 гигахерца. Да. Значи i5-тицата ще се справя доста добре с 10-та серия видеокарти. Така че, 10-та, да. Аз на него бих му препоръчал, ако има пари
за смисъл, така да се каже, ако иска да вкара парички в, в тая конфигурация, може да си вземе 10-60 е като минимум. Иначе, ако има достатъчно заделен бюджет, може да помисли за 10-70, дори и 10-80. Да, те сега ще им намалят цените още според мен. В момента могат да бъдат намерени на доста добри пари, даже и 16-60 има в момента, която е килър на 10-60, сигурно се килър на 10-60. Колко е сега 16-60-ката като доближава до 10-70? Ами 1660 Ti си е с перформанса на 1070, $249 в България, не знам колко пари, не съм гледал в интересни си. Около 890. Зенка, да, за 1050-ката така го казва, че нали, като, защото вече повечето игри, тя е нали, 4 гигабайта, нали 4 гигабайта беше 1050, има 4, и някаква, има и друга версия, май, или нямаш? 10 гигабайта е само чистото 10. Аха, значи 4 гигабайта, защото повечето игри 4. Вече искат по една 4, затова 10-50 значи, като май е никакъв таргет търси. Освен 10-60 или 16-60, преди малко на предишния въпрос отговорихме, 580 не е никак лош вариант. Точно това ще я да кажа, ако иска да е Nvidia, Nvidia. И да, ако пък иска да е ATI, 580 RX е много добър вариант, безспорно. Много добър вариант. Така че има варианти, да, зависи какви търси пари може би, ако... Най-добре да пишеш на Facebook страницата на, на PGT. Значи ви сега, човека зададе въпроса Гавил карта 2016-2018, може би с идеята, че ще ти се оглежда за нещо втора употреба. Точно за това казвам, ето Facebook страницата, и я го правилно го насочи. Да, Facebook страницата и да пише най-добре да каже и пари. Такива пари имам, тък са такава и такава карта, какво можете да ми предложите. Ако имате въпроси, задайте ги във формата за Q&A, оттам четеме въпросите и отговаряме, за да няма изпускане чата и да... защото има други въпроси преди и вашите и така. А, най-добре ги задайте там, да не се изпуснат и да могат да се отговорят. Точно коректно. Така, следващия въпрос е от DragBike. От скоро време, Лене, той е написал Ферман, брат. Аз тук имам чувството, че не съм чел толкова от училище, разбираш. Той два чака, той цяла вечер. Пригответе се сега за разказ. От скоро време, видеото започва да прави проблеми. Започнаха да се появяват едни артефакти, които премигват във формата на квадратчета. Също имам и снимка на това нещо. Както и CSGO започва да забива по някаква причина. Не знам дали са насвързани двете неща, но наскоро стана и още по-зле, като го пусна Windows, държи 3-4 секунди и става черен екран. И това е. В момента съм е махнал и си карам с моя Intel Pentium G4560 за сега, но не мога да издържам вече, защото и дори с този бюджетен крал CSGO лагва. Този бюджетен крал... Бюджетен крал е процесор, има преди. Бюджетен крал. Добре. CSGO лагва. Но да се върнем към темата, значи това беше един от темата, да се върнем към темата, не знам какво да правя накратко. Това му е темата, не знам какво да правя накратко. За съжаление, артефактите на видеокарта вече да. Са непоправими, видеокарта е мъртва. За подтема. Както се пее в една песен на братята от Сърбия, ти си мъртва за мене, айде, това е положението. Най-вероятно да, с картата е заминала и ще трябва да... Щом има артефакти, квадратчета забива и CSGO да, и при Windows. Съвета ми, ако има гаранция по най-бързия възможен начин да я занесе при сервис, а ако няма гаранция да се услуша за друга карта, тъй като тези артефакти, в, както каза Янко, 99,9% от случаите са непоправими. Да. Така че, щом е стигнал до този момент, нова или замянка, нова, ако ти е в гаранция. Нова, като 1050 Titanium ще му свърши перфектна работа от ОХ. А за CSGO 1050 Titanium, да, ама според мен е малко ама повече. Ама не е само, виж са, той процесор има бюджетен, G4560, така че... Значи... Следващия въпрос е много, много интересен от АЛО. АЛО. Не знам какво е то АЛО. Все едно фирмата ще знае ти какво си прави с тази видеокарта. Гаранцията важи ли ако картата се използва за майнинг? Аз за това отговарям. Да, гаранцията важи, няма абсолютно никакъв проблем. Казвам ти го като виден майнер. Добре, не, ама тя, ама те как ще знаят, че е използвана за майнинг, разбираш? Мисля, те няма как да знаят, че е използвана за майнинг. Все едно такъв само виждат картата и о, та е използвана за майнинг, брате. Не, тук има песок. Тук има... Веднага ще... Има моменти, в които... Не, има моменти, в които за картите се пипат биоси, които са за майнинг. Променят се някои настройки. Извинявай, ама ти ако си майнер и я връщаш, няма да я върнеш с направени настройки за майнинг, нали? Въпреки, че то, що ме е окей, иначе няма проблем. Тя, освен това, пази история, когато си правил някакви модификации. Не е задължително. Не е задължително. Ще ви знам една тайна. Обикновено, преди малко казахме да го препоръчваме на никой, но ако се стигне до там и няма друг вариант, взимате електрошока,
бац картата, отиваш и кажеш, не знам какво стана, обаче справя да работи. Да, така че, това, пак казвам, не го препоръчвам на абсолютно никой. Обикновено гаранцията важи. Никъде в гаранционните условия не пише, че не може да използваш за майнинг. Това съм го прочел, повярвам. Че не мога да понесе удар от електрошок, нали? Иляна, пак гаранцията е силно относителна, в зависимост от фирмата, която ти го е продала въпросния продукт. Значи аз имах на времето, споменах, че Sony Vaio нямаха официален внос. Имаше една фирма, тя вече я няма, Multi Electronics, така че не мога да я споменеме. И един клиент искаше задължително Vaio и Multi Electronics, имаше подходящ модел. Купуваме му го и на 10-я месец му умира хард диск. И аз естествено носа лаптопа в Multi Electronics. И след 4 дена получавам съобщение от Multi Electronics, което гласеше следното. Нашия сервизен софтуер, който използваме, ни каза, че лаптопът е бил изпуснат в работещо състояние и затова са се появили лоши сектори по хард диск. На което аз търках очи и попитах, абе, кой е то вашия софтуер, който казва такива неща, бе? Така че... Ако търговецът не е коректен, мога да ти докара от 9 плайни вода, за да ти откаже гаранцията. Така е. Имаме един въпрос, от който мисля, че е задаван и преди, от Симпсон. Трябва ли да убия Дарт Вейдър? Не, защо двамата с бърди са вдясно, а без бърди вляво, това случайно ли е? Не, няма нищо случайно. Двамата с бърди са вдясно, защото, нали знаеш, десния бряг, а двамата без бради са в ляво, защото, нали знаеш, от левия бряг. Така че това отговаря. Аз би казал нещо, не, чакай, зависи от перспективата. Гледайки монитора, как аз го гледам в момента, по-мъжечни. Точно сте те на левия бряг, така често. От всички страни сте вие на левия бряг. Така че... Важното е той как си е задал въпроса, не ме интересува ти как го виждаш. Той е задал въпроса правилно. Аз имам друго виждане. Така. Между другото, ето, погледнете един от любимите ми сабскрайбери, Огънче. Тая вечер Роко Брутара го нямаше, му пише отсъствие, между другото. Да, държа да се засрами. В едно на здраве няма, бе. Аз да. не съм пил цела вечер предаване. Стрезнех, дея. От 10, ясно на монитора, на монитора са по-скромните и по-тихи си, част Анко. Въобще не говорещите. Ти от скромните ли? Боже! Тихо, не продължай да говориш, ще се изложиш още повече пред чужденци. Тихо. Така. Foxcore 9.3 иска да ме... Да, и той да ме учи, нали, на четене и писане, така че неговия въпрос е дълъг. Така, неговия въпрос е... Чай сега, той почва някакво... Хакерите от анонимните са стигнали до секретни документи на NASA. И там пише, че има произведен от NASA... пико размер на транзисторите за процесор за някой гига мега яке компютър, специално за инженерите от NASA. За тези, които не знаят, пико е по-малко от нано. Транзисторите в процесора, де-факто, ако NASA дадат нейната технология, след 3-4 години мога да не чакаме AMD да извади 5 нанометрови процесори, а направо да има едно пико процесор. Пико е... по-малко от нано, 10-та, да. Нещо върху 12 нанометра технологи, смисъл... Ама вие сега не разбирате, че всъщност нас има технологии, които се появяват 20-30 години по-късно при нас. Мисля, то това е някакво obvious ли? Не, да. Някаква новост. Да, това не е някаква новост. Значи, ви сега, по принцип технологии има много сертифицирани, но просто не им е дошъл момента да бъдат популяризирани, да им падат се разпочва. Според мен има такъв компютър вече, нали, дето сега се опитват IBM да правят квантови компютъри. Има някъде, само че ние не знаем. Нали. Иначе те решават някакви проблеми вече някъде. Но вече се опитват да го направят, нали, един вид квантовия компютър, да го докарат по... То няма да е масово. Масово имам преди да може да си го вземе фирма или някой, който се занимава с решаване на някакви значителни проблеми, като трафик или медицински някакви и така нататък. Така че това по-скоро не е въпрос. Foxcore просто ни уведоми за пикото. Сега, аз искам, те помежду другото е ново... Чакай. Вие ако не знаете то пикото, вече в България от Сливен има пико колко искаш. Мисъл... Не, моля си, тихо. Стигаме, човек, деца ни гледа, бе. Не, бе, тук говорим за процесори, бе. Те продават пико... Така... Ей, идиот! Е, какво да направя? Как? Приемам се.
Виж сега, явно човека, който Айров, който в чата се опитва да зададе въпрос, нали, обаче пише QA и си пише въпроса, трябва да последва линка да го зададе там, аз ще му отговоря. Графичното ядро на Ryzen 5 2400G е наистина много готино, обаче как да знам какво искаш да играеш, приятелю, на Medium и на High, за да ти кажа дали ще го играеш? Е, то е много готино, ама то е за Medium и High в някакви AAA и забрани. Не, за Medium и High, за CS и League of Legends. За Dota, за такъв тип игри ще стане, да. Но ако очакваш да играеш Shadow of Tomb Raider, примерно да речем Metro Exodus и така нататък, няма да стане, от сега ти казваме. Значи сравнението беше, че Вегата в 2400 се справя като да речем 1030, тази кривата карта, която изизна. В смисъл, тя е съвсем entry gaming. Значи, само на Садаки да му кажа, много добре ще направиш, да ти кажа, няма да сгрешиш. Садаки, намираме, ей! Не бе, казвам му, че това ще е много добро решение в неговия живот, пък той вече дали ще го вземе или не, си е негов, нали? Да, няма фоло, не ли викаш? Не, да, това си е много добро решение. Така. Стабилен е. Не бе, аз казвам, че на него ще му е добре. Че няма да ви фо, нали, тук няма да слуша простотиите на Яфо и на... Вие, нали, няма простоти, вие сте значи... културни момчета, говорите за хардвер, аз съм просто човек, който разваля нали, интелигентния разговор. Аз съм си набелязал един въпрос на 6777, който го пусна в чата. Кое според вас е по-важното, резолюция или утригафика? Пак отговорът е свързан като предишния, много зависи за какво. Ако ще играеш CS, там резолюцията не ти е толкова важна. Проиграчите играят на ниска резолюция, на едни такива сплескани. Сплескани? 4:3. Еми на 4:3 го играят на 16:9. Мониторите изглеждат като... Това вече зависи от игрите. Новите игри са... Маглата ти е така. Ултра... Ама той Яфо затова не ги цели вече в CS, защото не на 2K резолюцията. Не е шега, на 2K е много по-различна резолюцията в CS. Да, защото ти минаваш много повече пиксели, докато стигнеш оптимума, за да го оцелиш в главата. Така че, да, зависи от игрите. Следващия въпрос е глобал, трябва да свали на 600-480 резолюцията и става глобал веднага. Е, аз станах вече глобал. Така че това не важи. Да бе. Така... До кога? До вечера? Не, вече не съм бе. Бях 4... Първия път бях 2 дена, втория път бях 5 дена, сега ще го задържиме седмица, после може месец. Да бе. Така, тук имаме следващия въпрос, е някакъв, който няма го задавам, защото е пак от Мадеус Моцарт. Масео Смоцарт, но той го подпускаме и последния въпрос е от Тайров, на който му го отговори. Той човекът си го е задал, видя ли, а ти викаш, защото няма си го зададе и го задава и му отговори. Защото гледам, че го е задал в чата с команда QA, явно нали му е било. Да, той го зададе и доста по-нагоре и аз го бях набелязал, като свършим с формичката да го зададем. Това са въпросите на формата, така че може да кажем някакви новинки, ако има някакви хардуерни нещо. Най-голямата новина е, че днеска най-накрая изкарах благополучно видеото за този измъчен трети пореден лаптоп MSI GP63 8RD. Ако не сте го гледали, веднага можете да поправите тази грешка. Пуснахме го в началото като интро, но не всички дойдоха, нали, на време за интрото, така да се каже. Да. Така че ето сега то ще ви дам... То си е чист празник, нали, че в крайна сметка. То си е празник, че излезе това видео. Да, това си е... Ние искаме да се събеме, да седнеме, да почерпи. Това искам да кажа. Разбирам Янко и Яфо да ме базикат, ама ти помаш, що ме базикаш? Виждаш ли? Така. Не го е сам. Ето линка, можете да го гледате видеото скоро. Най-вероятно още следващата седмица ще направим един батъл, съпоставка, ще отделим вероятно цял епизод за това. Ще сравним три на външен вид абсолютно еднакви лаптопа. Този MSI, дела, който ви показахме първоначално, и продукта на Acer Nitro 5, като ще ги разделим на няколко категории, ще има и видео за това. Аз, бате Янко, ще се постарам да ви обясним кой аджба най-много става за гейминг, кой не става, кой е за работа, кой е за газария. Вие миналата седмица споменахте ли за 1660-ката, смисъл, като цяло информация? Значи 1660-ката не сме. Това е също, аз преди малко казах, също е нещо, на което искам да обърнем внимание. Преди да го кажеш, обаче искам да кажа една от най-полезните и приятни интересни новини, които съм виждал последно време, Янко, които ми пуска в страницата, нали, в Facebook страницата. Ако не знаете, в Facebook страницата на Bulgarian Tech Channel има доста такива хардуерни, софтуерни всякакви новини.
но пускам линка на една, която е за 7 полезни приложения на стари ви Wi-Fi рутер, Wi-Fi рутер, което наистина има много полезни работи, за които може да си използвате рутера, аз не бях запознат с много от тях. Има някои от тях, които не всеки рутер става за това нещо. А, трябва определени... Не, ми, да, смисъл малко по... такива... Да, ако да има изходи, високи, да, определени, да, да. Модели, така да ги да рече, да. Така че, но има интересни такива идеи за как да си използвате рутерите. Така, кажи сега какво за 1660-ката искаш да... Така, исках да кажа, че 1660-ката за мен е карта, която трябва да й отделим така доволно внимание, тъй като 1660 Ti е доста по-производителна от 1060. Всъщност тя се равнява по перформанс на 1070. Така че си мисля, че е редно да направим така, или поне да засегнем едни 15-20 минути от едно предаване, в което да говорим по-обстойно за нея. Така че не сме я споменавали до някаква степен умишлено, защото не сме подготвили необходимите материали, за да и обърнем подобаващото внимание, както направихме сега на седмицата, да речем, с RTX сериите на NVIDIA, които излязоха. Де-факто за мен 1660 е адекватният заместител на 1060. А не 2060-ката, която беше... Нема да има RTX, па накрая има RTX, па не знам си какво, па не знам си що, па е на една по-друга цена. Така че ще отделиме внимание на 1660, специално да разгледаме. Добре, значи ще отделим време за 1660-ката. Появя се някакъв въпрос в чата. Мнението за Hackintosh и по-оптимизирано ли е в смисъл да се използва Final Cut Pro вместо Premiere Pro? Кое това Hackintosh е, брат? Hackintosh има преди Macintosh, има преди който десктоп. Който е такъв Apple-ски обаче продукт, направен. Продукт. Не моли се вика това на такъв, който е направен само, че ти си го направил. В смисъл не е купен, не е заводски Apple или се бърка. Значи Hackintosh може да се използва за Apple, който е хакнат, може да се използва за нещо, на което ти си инсталирал Apple OS, така iOS, да, и така нататък. Да, точно така. В смисъл на някаква машина, която си инсталирал Apple iOS, аз така съм чул, че това... Като цяло, да го упростим. Mac, десктоп Mac. Кратко, точно ясно. Така, десктоп Mac трябва да се признае, че iOS-а там е наистина... доста добре оптимизиран. Шапка им сварям за това на ябълките. Определено си изпипват нещата от гледна точка на оптимизация. Не съм работил с Final Cut на продукт на Apple. Нямам представа. Пример Pro-то, в интерес на истината, се държи добре. Пробвал съм го на един MacBook Pro и се държи доста добре. Поне аз не мога да дам адекватно мнение, защото не съм тестнал как се държи Final Cut. Ето, това мога да ти кажа, другите май нямат, не са пробвали. Така че, добре. Не, аз не съм светнат в специализираните софтуери, но от мои клиенти знам, че специално заради някакъв софтуер, една фирма, която правиха 3D реклами, едитинг и така нататък, специално заради, само заради един софтуер си купиха един Mac, за да имат да го, по опцията да го ползвам. Има някои софтуери, които на Mac работят доста, много, доста добре. Но пък има недостатък, че други популярни софтуери изобщо нямат версия за Mac. Да, така е. Винаги има, пак казвам, няма пълно щастие. Доминатор, чуда, добра комбинация, RX 590 ще се справи идеално с Full HD, дори при 144 Hz. Да. Момчета, има един много популярен лав в последно време. Закривай! Айде, бата ти, Яфо. Значи, давай, ако няма, защото няма други въпроси, ако няма какво повече да кажем, ако искате да закриваме, да не мъчиме хората, да не си говорим, ако нещо няма какво да казва Янко, защото като му гледам усмивката на Янко, все едно искаше да говори още час и половина, но нали, ние го прекъсваме. Нали. Ние го секваме. Затова казвам, питам дали има нещо, ако има някакви финални думи какво да каже, ако не да преминем към шаут-аут, което... При нас шаут-аута е от сорта на... Ще пускаме ли ново видео тази седмица? Ми не! Пусна, и вече го пуснахме. Чакай, ти нищо не си пуснал, мастере. Аз работа върху един 34. Ебаваш се с Илян, не с Янко, извиня. На година. Добре. На година има време. Да. Значи все още гадаш. Винаги мога си измисъл какво да говорим още много време. Абе, Янко, ти няма ли да се похвалиш, че пуснал стрим миналата седмица за първи път? Е, не е прилично да се хвалиш сам. Ето, аз те потиквам да се похвалиш. Ти няма да се похвалиш сам.
Аз те карам да се похвалиш сам, така че то не е... Не, то не е захвалба, в смисъл такъв, че от отдавна умуваме нещо подобно и те първа ще сетваме сетъпа тук. Ще да. Ще го сетъпнеме, за да има по-чести такива. Яко ще стрима как фиксва машини. Ти всъщност ами, прави миналия път, де-факто. Някакви неща се появяха, джугара, джагара. Тестове на хард дискове. В смисъл и си говорихме с хората в чата. Имаше дискове, които имаха лоши сектори, които вече не ставаха за нищо, беха директно за изхвърляне. Имаше един диск, който имаше някакво количество бавни сектори, който не е съвсем за изхвърляне. В смисъл мога да се използва като... А да кажем, ти диск... стримваш де-факто нещото, което правиш, нали? Не ти как самият говориш тест... или няма как, но самият тест го стримва, нали, на машината. Да, това си беше реален. Да кажем на хората, стрим... да не си мисля, че стримваш го с камера и нещо показваш там на... На една тестова машина, на която закачам дисковете, за да видя какъв им е статуса, да преценя в коя купчинка да отидат. Да. За изхвърляне и така нататък. Идеята е да добавим още малко камерки, за да могат да се виждат от различни ъгли, да се вижда и асемблиране, да се вижда и ремонтиране и така нататък. Идеята е, накратко, аз така искам много, изпитвам желание да се включа тук. Идеята е, че сега в момента все още го сетъпваме, подготвяме го, както каза мастера, но като цяло идеята е Янко, когато има възможност да стримва ежедневни work процедури. Било то почистване на лаптопи или десктоп машини, било то поправка, подмяна на някакви компоненти, добавяне на други, различни тестове, фрагментация на дискове, проверка за заседнали бавни сектори, фолти сектори и така нататък. Общо взето като цяло всякакви хардуерни да. Неща, които той извършва през ежедневието си. За момента няма само да така отговоря да се каже... на бат Симу, че го има записа, обаче го има записа до когато го пази Twitch. Не знам дали ще се качва тия работи някъде и какво ще се прави. Не, няма смисъл, то е 6 часа. 5 часа е, бе. Е, 5-6 часа, нещо такова. 5 часа е... Има ги водовете в... Тук в момента, където гледате, отгоре като отидете на видеозаписи, ще видите вода от предното предаване, плюс вода от този стрим на Янко, така че ще има още 45 дена, мисля, че ги пазят в Twitch нещо. Умишлено не пускам с микрофон там, защото пускам някаква музичка, която да върви за фон, пък ако пусна микрофон, тук влизат хора, телефон звъни и така. Да. Стане качемак, пък на тия видеа няма какво толкова да говорим, аз отговарям в чата, когато има възможност. Ако правиш почистване, профилактика на лаптоп, предполагам, ще, не, че ще имаш, да определени да обясняваш точно какво се прави, стига да няма такива страничните, дед казваш, ти да влизат нон-стоп някакви хора. Значи, хората. Вижте сега, аз предлагам... Не, аз мога да въртна ключа, ама... Няма да въртваш ключа, имаш един Logitech при тебе. Цак, въпросът е... Бютваш микрофона и да, е готово, няма проблеми. Аз сега ще оставя камерката при него, за да... Има камера. Да. Значи идеята ми беше да попадна на някой хард диск, който има сектори маркирани като лоши, но реално да не са физически лоши сектори. Значи има така наречените логически лоши сектори, които се получават при срив на захранване и така нататък, които могат да бъдат фикснати, де-факто, защото те реално не са лоши. Просто има програми, които правят диагностика на дълбоко ниво и го проверяват дали този сектор наистина е лош или не. Какво се случва, ако в сектора наистина е лош, как се замества с резервните сектори на диска, как вече започва да се вижда като зелен. Абе, защо... те полезни работи. Да, интересни неща. Така, че... Той ще прави още. Да, така, да, че, това е така, че направете си нотификациите на канала, защото не само всека неделя имаме от 21 часа, нали, каста, ми Янко ще пуска и ня разни стримове такива, които са доста образователни. Така че това да, мога да кажем. Мога да последвате YouTube канала така от дъжд на ветър, YouTube, когато канал, успееме. Който качваме, не много редовно, но все пак се качват. Примерно, поне минимум по едно ревю на месец има. Стига ли? Даже повече, две е примерно. Даже по-малко. Сега живи издай напред във времето, ако успея да довърша, ще има 34-инчов гейминг монитор, кръвт с 144 херцова матрица. Има забавен. И EPS матрица, като цяло, нали? Абе, контент реално ще има, само време да има. А пък ако се абонират към Instagram профила, там обикновено могат да видят някакви последващи неща,
като някакъв малък тизър. Спойлера ли? Behind the scenes. Behind the scenes. Не, по-скоро, примерно, добра съм се, защото има сега примерно за този монитор, за който говоря. Имаше снимка как седи в багажника на колата ми, нали? Да бе, смисъл, че са, че хитове, не, на какво ще се пуска. Нещо ще да предстои във времето. Българен тех чанел на Инстаграма, не знам дали имаме команда за Инстаграм, трябва да сложим. Не, не сме правили, ще направя. Е, то ли го има в линковете под стрима? То го има отдолу под стрима в линковете, да, всъщност. Всичките неща мога да намерите отдолу под стрима, всичките социални мрежи. Така че, това беше за тази вечер предаването. Надявам се на някои хора да сме били полезни с мненията, които дадаха Янко и Ляни Мастър за асемблиране срещу готови. И ти даде. И ти даде полезни. Аз си говоря празни приказки. Така че, надявам се да се видим и другата неделя от 21 часа. Той Афо, както е в нашата компания на BG Tech Channel, така доста е импровна. Така съм импровна. Значи, вече като ме питат и... Пълна знания. И викам, аз знам. Аз знам, ама пишете на Facebook страницата. Не дей да му казваш на Афо, че откакто правим BG Tech Channel, така му пораства IQ-то, му е пораснала главата и затова го целят толкова лесно. Много ме целят в CS-а, да. Заради вас. Заради вас много ми расте главата и мозъка и затова ме само хедшот. Ето тук в чата казват за подробно сглобяване на PC. Ние в YouTube имаме едно видео на сглобяване на PC. Сега те първа може би ще се случат живи здрави, ако успеем да ги заснемаме. Може на лайфстрим някой да пусне Янко, ако сгубява някой компютър. Да, може би нещо. Да, това е идеята, но за да пусна сгубяването ми трябва 2-3 камери, за да се вижда от различни. Така че сега на бабела на децата компютрите могат да се пуснат, ако се направят нещата. Това зависи от тях, те с какво време разполагат. Да, зависи. Моят компютър 100% ще го стримаме, като го сгубяваме сега тук май месец, като идвам. Предстоят наистина доста интересни неща. Стараме се, пак казвам, постоянно да ви държим в течение с всичко. Специално за моя компютър ще накарам Янко да ми сложи RGB-то. Така, ма хубаво да го сложи перфектно, по ъглите, да не се вижда, да го инсталира. Ама аз не те ли казах, тогава съм отпуска. Лятна ваканция. Аз ще ти го сложа, бе! Не. Ще му го сложа. Ще го изчакам, Янко. RGB-то, бе. На RGB-то говорим, нали ще ми го сложа. Айде, пак в още нека компилация влезнахме вече. Значи, не, Янко ще го чакам, докато не се прибере от ваканция, ще няма да слагам RGB-то, ще го изчакам специално. И ще го стримваме на живо, как слага RGB-то и как го пуска и се радваме заедно и се държиме за ръце и пеем. Покажи, мастер, покажи. Покажи това дете бази как, че е джендърско. RGB-то ли? Не, дето Янко каза, че е на дъщеря му. Ето. Ето го, RGB-то, виж. Не е на дъщеря ми, това е мое, направено за мене. От дъщеря е, да. Пиксел арт. Ето иска ти намекна нещо, но ще си замълча, нали? Нищо не ми намекна, защото е на 11 и не знае за какво става. Прокестринираме, изместваме темата. Намекна, много го обича. Така, до другата неделя на всички, до следващата седмица. Надявам се да ви е било полезно и приятно предаването. Чао на всички, пичове, чао и на вас. До следващия път, чао, до тогава, YouTube и Facebook. Чао, хора. Лайк, шейп, субскайб, така беше.